The dew on your cheek has a chemical taste. All of my life I have labored in waste. Bernadette, lying in state. Bernadette, the incorruptible. One eye in the middle of her forehead. С Бети се познахме преди около 6 години в един бар. Или 7 години. Или 7, не са станали още. И обзето тогава така тръгна нашата връзка веднага, може да се каже. Нещата, които обичаме да правим заедно на страна от индивидуалните интереси на всеки, са разнообразни и не са свързани само с конкретното правене нещо. Мисля, ние обичаме да си почиваме след края на работния ден заедно, обичаме да прекарваме времето си заедно, без задължително да трябва да правиш нещо конкретно. Не гледаме толкова да разнообразяваме времето си един от друг, защото просто се чувстваме добре един с друг. My whole life will be a fever dream. Пети ме вдъхновява с постоянната си енергия да измисля нови неща, които да правим. Тя постоянно има някакви идеи, постоянно ми се въртят някакви неща в главата, как трябва да започнем да занимаваме с това и това. И реално съм си мислил, че живота ми ще е много по-скучен, ако ги няма всички тези идеи, които постоянно бълват от нея. Нещо, което според мен също е много важно в една връзка, да не се взимате толкова сериозно, постоянно да се забавлявате един друг. Аз много харесвам в Мишо чувството му за хумор, че постоянно ме разсмива, което мисля, че е много важно за всяка една връзка. И е много важно да не влизаш в клишетата за мен. Няма смисъл да влизаш в клишето, че ти си двойка и заради това нещо трябва да правиш нещата, които правят двойките. Реално ти си индивидуална личност, която е с друга индивидуална личност и можете да правите това, което просто искате да правите, а не това, което някакво клише ви определя. Bernadette,